уважаеми зрители, започва годишната ни класация «Песен на годината». Ще я проведем за 17-ти пореден път. За 17-та поредна година във второто ни предаване за месец януари ще излучим 12-те песни, които са спечелили първото място през съответния месец на изминалата година. Ще спазим традицията отново вие да определите коя сред тях е най-хубава. Може да го направите като гласувате за любимата си песен на телефон 062 62 34 64. Вторият вариант да дадете своя глас за любимата си песен е като ни пишете в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Третият вариант е като ни пишете по добрия стар начин, като ни изпратите писмо по пощата. Адресът ни е град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Вашите гласове ще определят песните, които ще заемат първото, второто и третото място за 2017 година. И така, започваме с песента, която вие отличихте през януари миналата година. Тя е с заглавие «Два се рода сродяват». Изпълнителите са от група «Вълшебни звуци», село Победа, община Долна Митрополия. Надка Томова е ръководител на формацията, която през 2014, 2015 и 2016 участва в различен по ранг шампионати от музикални празници Еврофолк и в всички тези музикални форуми спечели златен медал и номинация Златен Орфей. И така, слушаме «Два се рода сродяват». Вече чухме песента на месец януари. Сега следва да ви представя и песента победител през февруари. Това е Ситно хоро в изпълнение на смесения камерен хор от Бяла Слатина. Записът, който ще видите на белослатинските изпълнители, е от петото издание на Световния шампионат по фолклор. От този музикален форум изпълнителите спечелиха златен медал, бяха номинирани и за голямата награда на шампионата. Поздрави както за самите изпълнители, така и за техният художествен ръководител Пламена Гешовска. Слушаме Ситно хоро като песен на февруари 2017. Свирка, тука, ляна, детки, свири, девко, поли, коля, поли, пеня, ма, коля, ма, поли, пеня.
вземи ме, Марине, то вземи ме душо. Вземи ме, Марине, то вземи ме душо. Чухме песента на месец февруари 2017. Стигнахме и до третия месец на изминалата година, март, с титлата «Песен на март 2017» се окичи Вила и мома Лазаре. Изпълнението е на народния хор към ансамбъл Силистра. Поздрави за изпълнителите, за диригента Йорданка Димова. Тази песен и този хор спечели гран-при, голямата награда на 13-то издание на Черноморския събор Еврофолк. Успех и сега в класацията! Bye.
Припомням ви, че гледате Балкан Фолк, а днес в предаването излъчваме всички 12 песни, които са спечелили първото място през изминалите 12 месеца на 2017. Стигнахме до месец април. Песента, която спечели вашето зрителско доверие тогава, бе с заглавие Иван на Ела Думаше, а изпълнителите са от фолклорна формация Кърлък, Асеновград. Този състав бе сред отличените с номинация Златен Орфей и на петия и на шестия балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Пожелаваме успех на изпълнителите и сега в класацията. Ивана Ела Думаше, Либело, ле, ло, ле, виждаш ли, ело, гледаш ли, я как сата сад могли. Виждаш ли, ело, гледаш ли, я как сака сад маглите, маглите по планините и по високи дялове, така стискаме палци на Кърлък, аз събързам да ви представя и следващият състав, който се представи не по-малко достойно през изминалата година. След като чухме песента на април, сега е време да ви представя и тази, която оглави класирането през месец май. Тя е с заглавие «Дай си ма майчинко», а изпълнителите са от ансамбъл «Изворче» Крумовград. Художествен ръководител на формацията е Росица Дибекова. «Изворче» са сред най-успешните в музикални празници Еврофолк. Те имат гран-при «Златен Орфей» от Международния фолклорен фестивал «Еврофолк Черно море». Имат и номинация за голямата награда в Балканския и в Световния шампионат по фолклор. Успех им пожелаваме и сега в тази класация. Bye.
Дай си ма майчинко, това беше песента, която спечели вашето доверие през месец май миналата година. Пожелаваме успех на изпълнителите от Изворче. Сега е време да чуем песента, която зае първото място през един от топлите месеци. Първия от тях, става дума за юни. Ркечка китка е песента, която тогава спечели вашето доверие. Фолклорна група Здравец към клуб на пенсионера Свети Георги, град Поморие, изпълни тази песен. Художествен ръководител на формацията е Василка Стойкова. Какво трябва да ви кажа още? Че изпълнителите са сред отличените и в европейския, и в световния шампионат по фолклор. Като звуча песента на месец юни, ще ви припомня, че гледате класацията ни Песен на годината. В това предаване излъчваме 12-те песни, които са спечелили първото място в съответните месеци на 2017. Отново вие, зрителите, сте тези, които ще определите кои са най-добрите три песни сред тях. Това ще се случи те първа, защото сега ще ви припомня начинът, по който може да гласувате. Първият вариант е като ни пишете на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Вторият вариант е като ни пишете в интернет. Адресът ни в мрежата е balkanfolk@eurofolk.com. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет, казахме, остана само добрия стар телефон 062-62-34-64. След като получихте и тази информация, дами и господа, е време аз да ви представя и песента на месец юли.
Пустите наши две думи изпълнява женския народен хор Средногорски полъх от Челопеч. Невелина Сараджова е художествен ръководител на тази формация, която спечели първа награда в категорията обработени народни песни по време на 13-то издание на Черноморския събор Еврофолк. И така, нека да слушаме изпълнителите от Челопеч и, разбира се, да им пожелаем успех! Пустите наши две думи, дуде мари, пустите наши две думи. Дето си с нощи думахме, мари, дето си с нощи думахме. Край вода, край воденица, дуде мари, край вода, край воденица. На треба, треба зелена, мари, на треба, треба зелена. Две думи, дуде мари, с нощи думахме, край вода, дуде мари, край воденица. Дали ги вятър от вея, дуде мари, дали ги вятър от вея, нагоре към планина, моме мари, нагоре, горе към планина. Или ги вода отнесе надолу към ливадето, мари, надолу към ливадето. Дали ги дуде мари вятър от вея, или ги дуде мари вода отнесе. Това беше Средногорски звън от Челопеч. Сега, дами и господа, продължаваме с песента на месец август. Тя е с заглави «Оздолу идо, шаре на колца», а изпълнителите са от Народния хор към детско-юношески фолклорен ансамбъл «Българче», град Велико Търново. Художествен ръководител на изпълнителите е Галина Иванова. Пожелаваме и на нея, и на младите надежди на старата столица много успехи в бъдеще, много успехи, разбира се, и сега в класацията. Кола ми се рибка, пред колата припка, едно ми девойче, девойче. Кола ми се рибка, пред колата припка, чифлиган, чифлиган, каледичка, дин, дин, девойче. Пако ли беше у колата, райна си беше у колата, шири ли, бири ли, бира, бира, бойче. Напредваме с представенето на песните, стигнахме и до първия есенен. Става дума за месец септември. Тогава първото място спечели една песен в изпълнение на групата Китка Шарена от град Сандански с ръководител Евтим Зайков. Китка Шарена спечели второто място в крайното класиране на 6-то издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода в Хисаря. Този състав бе сред отличените с златен медал и номинация за голямата награда и на последното издание на световния шампионат по фолклор World Folk. Нека да слушаме сладкогласните невероятни изпълнители от Сандански и сега с една песен за момата. Thank you.
Боме, Мари Боме, Дяво Боме, и те Дяво и аз, Дяво, и те Дяво и аз, Дяво. Като велиш, то иди, Лудо, като велиш, то иди, Лудо, да не кажеш, дета, дойда, да не кажеш, дета, дойда. Помнихме си изпълнението, с което ансамбълът Китка Шарена от град Сандански спечели първото място в класацията ни през септември 2017. Това означава, че вече сме чули 9 от общо 12-те песни, които ще звучат днес в предаването. Стигнахме сега до октомврийската класация, до октомврийският победител. Това е една песен в изпълнение на фолклорен ансамбъл Кърлък, Асеновград, Защо си дошъл, юначе. Припомням ви, че тази формация спечели класацията ни и през април 2017, но това е зрителския вод, така че нека да ги гледаме и сега, изпълнителите от Асеновград. Защо си дошъл?
продължаваме с припомнене на песните, които участват в годишната ни класация. Стигнахме и до ноември. Тогава вие отредихте като най-хубава песента Гюзелино Моме в изпълнение на група Солей от град Ихтиман. Художествен ръководител на формацията е Вероника Христова. Изпълнителите са сред традиционните участници в музикални празници Еврофолк. Традиционно печелят награди, бяха отличени в Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море с златен медал, както и в 9-я европейски шампионат по фолклор. И нека да слушаме тези изпълнители от група Солей сега още в веднъж, но този път като изпълнители на песента на ноември 2017. Остана да чуем само още една песен. Тази, която спечели първото място в класацията ни през декември 2017, за да е пълен обзора на изминалата година. И така, време е да ви представя шопските припевки в изпълнение на вокално трио към ансамбъл Българани, град София. Този състав е сред традиционните участници в Еврофолк през последните години. По време на седмото издание на световния шампионат съставът бе отличен с златен медал и с номинация за голямата награда на шампионата. Спечели първото място песента им през декември 2017. Сега е време да я чуем още веднъж. И така слушаме вокалното трио към ансамбъл Българани. Дилмано, дилберо, дилмано, дилберо, кажи ми как се сади пиперо, кажи ми как се сади пиперо, да цъфти да върже, да цъфти да върже, да береш, береш, береш да сакаш, да береш, береш, береш да сакаш. Ранила на бели Дунав за вода. Чичовите коне на певам паса, тутиман, тутиман, тути ли бе на фидания, я гагана, зупели бе босо. Напай вам пасат, надалеко гледа, тутиман, тутиман, тути ли бе на фиданя, я гагана, зупели бе босо. И море провлеяло, дойне ваклоа, добро лова клоа, гне, море питайте го, дойне защо бле, добро ло защо бле, море дали бле, дойне за води. Добро ло за водица, море или бле, дойне за треви.
добро лоза тревица. Леле, с вашки разсипнице ти стара лисице, о как с тебе се струдихме, къща разтурихме. О как с тебе се струдихме, къща разтурихме. Щерка ти с нами стана, там е болесвана. Щерка ти с нами стана, там е болесвана. От кога си я родила, не си я учила. От кога си я родила, не си я учила. Дал ме си да опере, Бог уку да сбере. След последната песен в класацията ни песен на 2017, сега е време да ви припомня, че вие сте тези, които ще определите коя сред тези 12 песни е най-добрата, най-хубавата, най-стойностната. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. Аз ви пожелавам слънце и приятни емоции. Нищо, че е януари. До следващия път по същото време. Thank you.